Здравейте! Днес се намирам в град Бобов дол и съм тук, за да ви покажа къща, която не е за списание, но пък е за хора с визия и въображение, за хора, които искат да създадат нещо свое. Дом или вила. Вижте и нея. Масивна къща с редовни документи и забележете на цена от 58 000 евро. За повече информация и оглед, пишете ми.